Здравейте отново, приятели! Днес ще ви запозная с един любим разказ от сборника Хера Протеин. Казва се Диви ягоди и чесън. Чесън. Ядеше го като хляб. Чесън за закуска, чесън за обяд, чесън и за вечеря. Да му завиди човек за здравия стомах и непоколебимото кръвно налягане. Той, разбира се, беше мъж. И чесънът го предпазваше от болести, които се лепяха като кал по телата на останалите хора в средновековното градче и околията му и ги мъчеха с години. Някои от най-слабите умираха като мухи, но не и той, грозният Пепино. Носиха се слухове, че ако не бил толкова грозен, отдавна щял да се задуми. Други пък твърдяха, че погрознял след като е станал слуга на Велзевул и че е много вероятно тайно да практикува черна магия. Само дето от честновата воня на дъха му стотина дяволи биха припаднали на секундата. Макар и дребен на ръст и грозноват, Пепино беше един от най-добрите. Като дете присъства на неуспешна екзекуция, тази, в която баща му се провали. Линчуваха го не само с подигравки, но и с обвинения в жестокост спрямо осъдения престъпник. Видя как един огромен като грамада човек се срина в прахта под обувките си. Пепино усвои урока си по трудния начин. Затова, докато се обучаваше в градината зад къщата, в края на селото и цепеше тиквите с ръждясалия меч на дядо си представяше как с него посича и главите на онези, които смачкаха баща му. Палачът работи с много инструменти. Най-важните от тях са прецизността и непоколебимата ръка. Когато се изправи пред изтощеното бездомно призрачно присъствие на куче, като следваща стъпка в професионалното му обучение, с изненада установи, че гневът му към бащините мъчители се беше изпарил. Пред него стоеше едно измъчено от глад и бой създание, в чието празни очи той съзря единствено молба да бъде убито. Секирата замръзна във въздуха и затрепери. Първоначално леко, след това направо се разтресе. Очите му се замъглиха. Той я хвърли на земята и прегърна псето. В тялото му нямаше и капчица енергия, с която да помръдне. Не се размеквай, чуваш ли? Трябва да си твърд. Какво си се разциврил като жена? Опитваше се да го върне към действието баща му. Пепино стоя дълго време, заровил глава в мръсната козина на животното. После стана, обърса сълзите с опакото на ръкава и отрони. Не мога. Некадърник, затова ли си дадох парите да те обучават най-добрите учители в дома ни? Започна да се разгръща гневът на баща му. Ако не беше палач, нямаше да живеем като скотове в края на селото. Нямаше да е необходимо да плащаш на учители, а аз щях да хода на училище като другите. Щях да се оженя и да създам семейство, без да съм длъжен да обучавам децата си за бъдещи главорези и да им спестя срама и падението. Аз поне имам семейство, а ти? Опитваш се да ме ядосаш ли? Даже повече, да те разгневя. Държавата се нуждае от справедливост. Палачът е ръката на справедливостта. Някой трябва да го свърши. И това съм аз? Да, това е съдбата ти. Последните думи го прободоха точно в сърцето. Той скочи рязко и с един замах отсече главата на кучето. Шурна топла кръв. Браво, момчето ми, потъпа го по рамото баща му. От теб ще стане добър палач. Незнайно защо усещаше, че на земята лежи не тялото на някакво забравено от Бога псе, а неговото. Всеки път, щом кракът му стъпваше на ешафода, пред очите му изникваше образът на клетото бездомно куче и сърцето му се изпълваше с помитащ гняв. След всяка екзекуция прекарваше дни наред върху дървения одър и не говореше с никого. Чумата, която ги сполетя, беше по-лоша от сатаната. По-лоши от това, с което Пепино си изкарваше хляба. Тя му отне работата, но го спаси от кошмарите. Палачът спря да сънува. Ако искате да научите как завършва тази история, може да прочетете в сборника ми Хера Протеин. Благодаря.